че обявихте нашата пресконференция. За съжаление, поводът не е приятен. Наложи се да стикаме извънредна пресконференция заради неприятните инциденти по време на мача на 5 януари в Киев с Лукойл. Причината да свикаме пресконференцията са повтарящите се инциденти на баскетболните мачове между двата отбора. Повече за това днес ще говорят кметът на община Ботевград Иван Габелюгов. В средата, който беше присъстваше на мача и беше потърпев от случващото се, като беше също със своите деца. Председателят на Френклуб Балкан Видин Белчев до мен. Той също беше на мача. Президентът на баскетболен клуб Балкан Михаил Михайлов и старши треньорът на Балкан, господин Небойша Велич. Давам думата първо на всеки участник да каже по няколко думи, след това журналистите могат да задават въпросите си. Ще помоля феновете, ако може да се въздържат от въпроси, за да могат колегите журналисти да свършат работата си. След като приключим, може да разговаряме с вас, но ще ви помоля да журналистите да имат възможност да задават въпросите си. Давам думата на господин Иван Габелюгов, кмет на община Ботевград. Здравейте на всички! Надявам се, че това ще е последната пресконференция по такъв повод. Лично аз помолих и пожелах организирането на тази пресконференция, провокиран от неприятните събития в зала Универсиада на дербито в събота между Балкан и Левски. За съжаление, нищо не се промени по отношение на организирането на тези бит, които трябваше да бъдат празници, но бяха в никакъв случай празник на баскетбола и на спорта като цяло, дербите между водещи отбори в България. Нищо не се промени от неприятните инциденти в същата тази зала на двубой между същите два отбора от май месец, финалните плейофи. Въпреки декларираните желания, намерения, които ги слушаме в последните два дни от същите лица. Отново ще се събираме, отново ще решаваме, отново ще мислиме. Аз мисля, че е крайно време нещата да се кажат в прав текст с конкретни имена, с конкретни причини. Тези имена и тези причини, водещи до тези неприятни инциденти в зала Универсиада основно и на мачове на Левски Лукойл, не са тайна за никой. Но за съжаление, някак си истината се спестява. И оттам, според мен, проблемите ще продължават, защото истината не се казва и мерки за отстраняване на тези вредни фактори за българския баскетбол, за спорта и за обществото като цяло не се предприемат. Аз ще се опитам да бъда кратък, макар че никога не успявам, за съжаление, да бъда кратък. Много съм обстоятелствен обикновено. Баскетболната общественост в България, аз лично я виждам като така, по-скоро би ми се искал да говоря за атмосферите в залите, като една подобряваща се в глобален план, с един основен проблем, който проблем е лесно отстраним и решим, стига хората, заемащи съответните отговорни постове в съответните организации, не визирам само баскетболната федерация, просто си свършат работата. Много добри отношения има между всички, няма да ги нареча агитки, публики на отборите в Националната баскетболна лига. Между всички. Вие присъствате постоянно в залите като журналисти, тук са и феновете, които също пътуват почти навсякъде с отбора, включително и чужбина. Атмосферата между публиките на Балкан, Стара Загора, Самоков, Ямбол, Плевен, може да пропусна някой, Варна включително, ако щете дори, е прекрасна. Няма нужда почти от охрана, може да се каже, но има проблем с част от публиката на новосформирания отбор Левски Лукойл. Казвам част, защото далеч съм от мисълта да идентифицирам и да слагам под един знаменател всички привърженици на баскетбол в София, симпатизиращи на Левски или на Левски Лукойл, или както се нарича там отбора. Знаете, че те имат претенции да бъдат припознати като автентичния Левски, това си е тяхно право и всеки може да припознава кой както си иска и каквото си иска и да подкрепя който си иска отбор. Има проблем с 10, 15, 20 човека. И този проблем всъщност не е конкретно с тях, да, проблемът е конкретно с техните проблеми, но проблема е с хората, които ги водят в залата. Това са платени фенове, това всички ние много добре го знаем. И аз ще ви кажа, че лично на мен са ми споделяли хора, на които им е било плащано да присъстват на тези мачове. Знаете, че те идват организирано в Ботевград с автобуси,
едни от Враца, едни от София, не знам откъде си, идват организирано, за което им се плаща. Тоест, това са платени фенове. Само Левски и Лукойл имат платени фенове. Каква е задачата на тези платени фенове, аз не знам. Можем само да предполагаме. Няма нищо лошо да са платени фенове, може би, но стигат те да подкрепят отбора, за което им се плаща. Отбора, за който те са викнати да подкрепят. Проблема е, когато те се оставят в една зала, абсолютно без контрол, това са хора, една част от тях, пак казвам, искам да слагам под общ знаменател всички, които имат много ниска култура, чувство за безнаказаност, поведение, което така е най-малкото и меко казано недопустимо, поведение, което е опасно за околните, и хората, които ги довеждат по този начин в залите, трябва ясно да осъзнават, че създават една потенциална опасност. Чисто късмете, може би, до момента, че няма сериозен инцидент със сериозно пострадал човек или хора. Да, разминава се до момента само с неприятните ситуации, сцени, временно прекъсване на мачове и така нататък. Хората, които им плащат и които ги организират, това е ръководството на Левски Лукойл. Има една поговорка, която всички ние добре знаем. Който плаща, той поръчва музиката. И аз ще задам въпроса към тези, които плащат. Всеизвестно е, че то си е част и от името, че спонсор и основен така, източник на финансовите средства, които обезпечават съществуването на баскетболен клуб Левски 2014-Лукойл, е компанията Лукойл България. Тази компания си има свой представител в България, изпълнителен директор или какъвто е там е поста, който се казва Валентин Златев. И аз задавам въпроса към господин Валентин Златев. Той ли поръчва тази музика? Или просто оркестъра свири фалшиво? Значи трябва нещо да се промени. Трябва той лично да поеме отговорността за това, което се случва покрай клуба, на който той е основен спонсор или представляваната от него компания Лукойл България. Защото все пак Валентин Златев не е едноличен собственик на Лукойл България, разбира се, но все пак той е лицето, което представлява тази компания в България, и съответно лицето, което осигурява средствата за баскетболния клуб. Миналата година на плейофите, когато стана този неприятен инцидент в Универсиада, няма да се връщам на него да го описвам в детали, вие много добре сте запознати, чух в негови изказвания, че той ще се запознае с проблема и че гарантира, че такива действия от привърженици на отбора, който компанията Лукойл спонсорира и финансира, повече няма да бъдат допуснати. Само че се оказа, че никакви мерки не са предприети и това се превръща в един неприятен рецидив. Лично господин Валентин Златев присъстваше в ложата на зала Универсиада и беше пряк свидетел на всичко, което се случи в съботния матч. Господин Тодор Стойков също беше естествено в залата. Честно казвам, неговата официална длъжност не я знам, но той е от ръководството на Левски Лукойл. И също считам, че има пряка отговорност. Аз не видях никаква реакция от двамата. Макар че аз лично се обърнах към господин Тодор Стойков с призив да вземе някакви мерки и отношения по случващото се по време на матча между Левски и Балкан, между случващото се на трибуните. А какво се случи? Необезпокоявана част от агитката на Левски Лукойл, която беше доведена в залата да подкрепи отбора на Левски, достигна до частта от трибуните, където се намираха привържениците на Балкан Ботевград. Започнаха заплахи, обиди за саморазправа, обиди и така нататък и така. Което пък беше предшествано от хвърляне на бутилки с различни течности, включително и с урина. Мисля, че това е неоспорим факт, защото има шишето няколко пъти. Няколко такива шишета прелетяха. Знаете, че едно от шишетата удари ваш колега, оператор от Българска национална телевизия, който отказа да продължи да си изпълнява служебните задължения, напълно разбираем. Включително едно такова шише закачи и моя син, който присъстваше на матча. Аз бях също в непосредствена близост. Минало е подобно шише с подобна течност на сантиметри от главата на едно бебе на 5 месеца. Дете на състезател от Балкан Ботевград, чужденец Брендан Браун. Жената му излезна заедно с придружаващите лица веднага от залата. И няма нужда да описвам какво се случи. Вие всички бяхте на този матч.
предполагам, видяхте голяма част от нещата, сигурно дори такива, които аз не съм видял, въпреки че бях сред публиката. Не е толкова важно да описваме какво се е случило. То не е за първи път и за съжаление, ако не се предприемат крути и незабавни мерки, няма да е и за последен път. И пак споменах, пряко отговорните лица, които могат да вземат отношение това да не се допуска повече. Това са хората, които финансират присъствието на тези фенове, специално на тези фенове. И вие много добре знаете, че пък други привърженици на Левски, клуба като цяло, било то Левски, Луко или някакво друго име, няма значение, но на Левски, не се идентифицират и не се припознават и се срамуват да бъдат поставени под общ знаменател именно с тези част от феновете на Левски Лукол. И една част от тях даже и поради тази причина не посещават баскетболни мачове. Мисля, че целта на всички, на цялата баскетболна общност и на ръководството на федерация на клубове е хората да бъдат в залите, а не да не бъдат отвън. И като са в залите да се наслаждават и да се забавляват, а не да се страхуват за живота и здравето си. И чувам някакви абсурдни идеи, че трябвало едва ли не да се забранят агитките на гостуващите отбори. Поради каква причина? Аз ви изборих в началото на моето изказване, че няма никакви проблеми между агитките на който и да е друг отбор, с изключение на тази част от привържениците на Левски и Лукойл, които са докарани в залата с определена цел. Само с тях има проблеми. И т.е. има проблеми, защото те ги създават. Така че това предложение, дори изказано като края на мярка, ми изглежда абсолютно неоснователно и абсурдно. Ние искаме да вкараме хората в залите, а се прокрадва идея, и то вече няколко пъти, дали не е по-добре като в Гърция да забраниме гостуващи агитки. Само защото не може да се справим с 15, 20 или 30 престъпника. Има достатъчно ресурс и клуба, при желание от негова страна да се справи, клуба домакин, разбира се. Има достатъчно ресурс и от към Министерството на вътрешните работи, които също трябва да обърнат сериозно внимание. И според мен трябва да има някакво тясно взаимодействие вече между Федерация, клуба и МВР. И когато се организират спортни събития, да има абсолютна гаранция, че няма възможност да се стигне до такива конфликтни ситуации. Връщам се пак за малко и за последно, надявам се, към конкретната среща. Не знам кой създаде тази уникална организация, че агресивната част от агитката на Левски на практика нямаше абсолютно никаква охрана и абсолютно безпрепятствено можеше да достигне и не можеше да достигна до сектора или частта от сектора с привърженици с публика от град Ботевград. Тук не говоря само за агитка, каквото и да се разбира под агитка. И аз успях да разговарям с стюардите, които охраняваха публиката на Ботевград, които ми обясниха, че така им е наредено, те не могат да се намесят по никакъв друг начин, освен да възпират публиката на Ботевград да не пресича една лента, знаете, една лента, която определяше частта от сектора, която ти трябва да вземе. И някой друг, но не знае, но кой охранява другата част, където се намира публиката на Левски. Видяхте, че никой не я охраняваше. Публиката или част от публиката на Левски, десетина момчета, гологлави с качулки, с татуировки, ММА борци ли са, какви са точно, не знам. Но през цялата част, през цялата останала време на матч, след като дойдоха, стояха буквално на главите на публиката на Балкана. Ами при никакъв случай не се чувстваха хората комфортно. Тук считам, че президента на Федерация баскетбол Георги Гушков, това е един голям и уважан от мене мъж, но не му отива да се крие зад полата на Лили Борисова. И да казва, ами ние федерацията, защото четох такива изказвания, ние не администрираме, не организираме първенството на NBL, то си е отделна единица и си има свое ръководство и те си администрират първенството. Това не е позицията, която трябва да вземе който и да е председател на Федерацията по баскетбол, президент на Федерацията по баскетбол. Не знам защо не присъстваше, в интерес на истината не видях нито един високопоставен член на Българската федерация да присъства на това дерби, както и да е. Те нямат този ангажимент, мисля, че имат обаче морални ангажимент да го правят. Така че той не беше пряк свидетел на случилото се, но е бил пряк свидетел на други инциденти, специално инцидент от май месец.
федерацията трябва да се намеши по начин, по който да гарантира, че ако дава правата на NBL да администрира едно такова самостоятелно първенство, клубовете ясно осъзнават техните отговорности и ангажименти по първо обезопасяване и обезпечаване сигурността на всички зрители. Защото, съгласете се, спорта се прави не само за състезателите, той най-вече се прави за зрителите. Така е в цял свят. И когато ти не създадеш благоприятни условия за тези зрители, значи всъщност не си постигнал основната цел. Така че Георги Гушков като президент на федерацията трябва да излезе с конкретни мерки и ангажименти, лично той, а не да се крие зад колективни органи на управление и зад NBL, някой си NBL, който трябва да администрира първенството. Ако една федерация не успее да организира или да делегира права на способна да администрира първенство организация, мисля, че тогава Министерство на младежта и спорта трябва да влезе също в своята роля, защото всички федерации получават средства чрез Министерство на физическото възпитание и спорта. Трябва да вземе съответните мерки, да санкционира съответната федерация или да отнеме лиценз. И тук визирам конкретно, че търся съдействие, мнение, конкретна намеса от министър Кралев. Той също трябва да вземе отношение по това, кое се случва на баскет, на трибуните на баскетболните матчове и специално с участието на Левски Лукойл. Не бива повече един, ако така лесно беше обяснен като инцидент и прецедент едва ли не случилото се през май месец, нещо, което няма да се повтори, нещо, от което всички уж си бяха взели така поука, им висеше като обица на ухото. Явно, че това не е така, явно, че това ще се повтари, има всякакви такива предпоставки. Затова аз пак казвам, надявам се, че това е последната пресконференция, която се свиква по този повод. Считам, че също министъра на вътрешните работи, ако трябва с правомощите, които закона му дава, не трябва да разрешава провеждане на спортно мероприятие и в конкретния случай на баскетболна среща, ако не е гарантирано, ако не е гарантирана сигурността на хората, които ще присъстват на даденото баскетболно събитие. В крайна сметка, да, разбирам, че домакините имат задължението да организират самото събитие. Те имат и задължението да обезпечат и да осигурят сигурността на присъстващите зрители в залата, но когато се вижда, че една организация системно няма възможност да се справи или няма желание да се справи, тя трябва да бъде санкционирана по много по-жесток начин, отколкото някакви 5000 лева или 10 000 лева и така нататък. Защото живото и здравето на хората струва много повече. А моралните щети, които се нанасят и травми, които се нанасят на психиката, най-вече на младите присъстващи в залата, децата, са трудно поправими. Чувах в залата по време на и след инцидентите най-вече закани, вероятно емоционални, от много майки и деца, че това ще има последния матч. Най-нормалната реакция е естествено кой иска да иде да бъде пребит едва ли не, оплют, замеран и както иде. Особено децата са с по-крехка психика, нормално е да реагират по този начин, нормално е да плачат, нормално е да се изплашат. Включително и моите деца заявиха, че това ще е последния матч, на който ще присъстват в София. Разбира се, в последствие поговорихме, предполагам, че и родители на други деца са поговорили с техните и съм убеден, че това няма да е последния матч и на следващия матч за София ще присъства. Това ще е като отговор явно на намеренията на някои хора да изгонят публиката от залата. Или поне ботевградската публика. Или поне нормалната публика, която отишва да се забавлява, да изпитва положителни емоции от тази прекрасна игра. Защото не знам каква е целта на платените фенове, които са дошли. Също знам и всички ние знаем, но те няма да си я постигнат. Но това не трябва да става само с така общи приказки, а с конкретни действия. Не може държавата, федерацията или клубовете да не могат да се справят с 10, 15, 20 престъпника или 50. Категорично в Арена Ботевград, още от сряда, от утрешния матч, няма да бъдат допускани подобни индивиди. Не казвам публика на гостуващ отбор, а подобни индивиди. В нетрезво състояние, с агресивно поведение, хора, които не са си закупили билет. Аз съм вече разпоредил, билетите се продават като на всички останали, на касата идваш, купуваш си билет, влизаш в залата. Проверява се твоето психическо, физическо състояние, от гледна точка дали си употреби алкохол,
и дали си агресивно настроен, дали имаш някакви предмети, с които може да застрашиш живота и здравето на другите зрители в залата, и чак тогава ще бъдеш допускан. Това не означава, че няма да има хора, пак казвам, привърженици на Левски, Лукойл или на който и е друг отбор. Но по този начин, който се случиха събитията в зала Универсиада, в Арена Ботевград, няма да се случат. Нека да идват привърженици на други отбори, включително и на Левски, нека да подкрепят своя отбор. Мисля, че тук всички сме съгласни, че така гидки, които подкрепят един и от други отбор, създават една действително много хубава атмосфера. Това целим всички ние. Това мотивира и състезателите, естествено. Но подобни действия, наша отговорност е повече да не бъдат допускани. Така че само резюмирам и завършвам. Валентин Златев да даде ясен отговор, подкрепя ли тези действия на привържениците на отбора, който той финансира или представляваната от него компания финансира. И ако не ги подкрепя, да каже ясно и категорично какви мерки ще предприеме. Това повече да не се случва на домакински матч на неговия отбор. Тодор Стойков няма какво да го питам, той е един служител. Каквото наредят, това прави. Но Валентин Златев, като човек, който е от Ботевград, който неведнъж в интервю е заявявал, че Ботевград бъл изключително симпатичен отбор и град, естествено по обясними причини, да го покаже на практика с действия, които да обезпечат сигурността и здравето и комфорта на публиката, не само на Балкан Ботевград, а на всички присъстващи на домакинските мачове на отбора, който той финансира в момента. Красен Кралев ще вземе ли някакво отношение към бездействието на Българска федерация по баскетбол и невъзможността да осигури нормални условия на провеждане на дербита и специално с участието на Левски Лукойл, защото проблеми в други дербита е няма. И Георги Гушков, каква е личната му позиция и конкретните действия, но пак казвам, не да се крие зад полата на Лили Борисова или зад другия орган, който администрира Националната баскетболна лига, а да каже като президент на Българска федерация по баскетбол, какви конкретни мерки ще предприеме за недопускане на подобни ексцесии и напрежения, уромащи престижа на една изключително интелигентна игра и отблъскваща най-интелигентната част от публиката. И най-вече младите хора. Това е. Завършвам. Нека да продължат колегите с техните мнения по въпрос. Добре. Господин Билич, какъв е вашия коментар за мача, за това бъде случило? Добре, да, не свима. Я ще бъде кратък. Мислим да ова идея матча, кои се тиче дешавање на трибунама, нема што да додам. Све е речено, а мислим да ние ништа ново ни речено, да ви то све знате. Ја само хочу да кажем да тај сценарио кој праве одриджени људи у Бугарској кошарци, праве га и на терену, и ван терену. Шакашки клуб, односно мој тим, је изгубио матч, јер играо лоше у другом полувремену, јер имао лош процена шута за 3 поена, јер није одговорио на агресивну игру Лукойла, Левског, који је одличан тим. Али ја, док сам тренер овде, нећу да дозволим било коме да каже не можеш да причаш о судијама зато што си играо лоше. Дали то значи да Левски Лукойл не може да Балкан да победи зато што шутира 27% за 3 поена? Дали то значи да Балкан може да победи Лукойл ако шутира само 70% за 3 поена? Значи ја то не прихватам. Конференцију на кој смо били Миша Михајлов и ја после првог круга FIBA Капа ја сам овде испричао једну причу
o jednom komesaru koji je bio kažnjen na jednom novinskom portalu, iako niko iz sudijske organizacije nije znao da je on kažnjen. Taj komesar je posle toga sam tražio da ne bude delegiran mesec dana, jer su vršeni pritisci na utakmici na kojoj je Levski Lukoil pobedio Balkan u ovoj areni potpuno zasluženo, posle naše loše igre, znači nikakav komentar drugi nemam, znači potpuno zasluženo, na utakmici gde je Levski dobio 10 razlike, su tražene neke vršene presije na službena lica. Ja sam tada na konferenciji za štampu u Sofiji rekao, da li vi, gospodo novinari, razumete o čemu se ovde radi? Ponovit ću, na utakmici na kojoj je Levski potpuno zasluženo pobedio Balkan 10 razlike. I ja ću samo još jednu stvar reći. Ti mozgovi koji tako razmišljaju da povrede decu, da definitivno nateraju ljude iz Botevrada da ne dolaze, da gledaju košarku, a jedan od razloga zbog kojeg sam ja kao trener tu su ljudi koji navijaju Botevrada. Jer je čast biti trener ovakvog kluba sa ljudima koji vas svuda prate, čak i u Evropi kada igra. Čak i odete na Kipar i vidite šal Balkan. Ne možete da ostanete ravnodušni na to. A o tim mozgovima ja neću da pričam. Ali ću da pričam o ljudima, podanicima. I dokle god stvari ne nazivate pravim imenima, svi vi koji to ne radite ste saučesnici u tome što se dešava. Hvala. Мисля, че чухам много подробно това, което каза господин Гаварилов. Единственото, което аз ще кажа е, че имахме много уверения, че това няма да се повтори, най-вече заради тези хора, които и сега в момента са тук, защото без тях ние няма какво да правим в залата. И имахме едни уверения, че това няма да се допусне, че това няма да се случи. Това се случи отново. Не знам кои са хората, които ще вземат мерки. Лига реално не функционира. Първенство върви на автопилот. Един път слушаш, че лигата е самостоятелна, друг път слушаш, че е комисия към федерацията. Не може да разбереш какво се случва. Не знаеш кой ще вземе тези мерки. Аз към днешна дата казвам, че съм песимист и че нещата не виждам как ще се променят. Надявам се да се променят. Но ние, поне нашия клуб като клуб, ще работим такива неща да не се случват. Още тогава, когато се случиха май месец, в разговор с господин Гавалилов, веднага в арена Ботевград за спазване на новия закон бяха монтирани навсякъде камери, за да може такива неща, поне в нашата зала, дори ако се случи, да имаме право на реакция. Имаше един фен, който хвърли бутилка май месец, веднага се видя на камерите, полицията го изведе от залата. Защо не се реагира така по другите зали, аз не мога да кажа. Въпросът, аз имам само един единствен въпрос. Към колегите, не мога вече да ги нарече колеги, защото те не са колеги, щом позволяват да се случи това нещо. И въпросът ми е следния. Как на мача с Сарис, когато дойде гостуваща агитка от Гърция, бяха взети такива уникални мерки за сигурност, хората вътре се чувстват спокойни, а в един мач от нашата лига се позволява да се случват такива неща. Елементарно е. Там знаят, че ФИБА, колкото и грозно да звучи, ще им отреже главата, ако се позволи такова нещо да се случи, а в нашата лига се чувстват безнаказани. Това е самата истина и хората работят на този принцип. Така че, може би Видин да каже човека, който е бил в центъра на събитията и подробности ще даде повече. Добър ден и от мен. Значи първото, което искам да кажа, в никакъв случай не искам да представям нещата така, че ние сме най-добрите, те са съответно най-лошите. Имало е много случаи, преди 3-4 години примерно, имаше един мач в зала Трядица. Когато пак се стигна така между нас и феновете на Левски Лукойл,
пак имаше такива ексцесии, имаше събиране на двете агитки. Тогава определено провокаторите бяхме ние. За съжаление, случи се от нас, от наша страна, полетя първата бутилка. Така е, виновни бяхме. 3-4 години преди това имаше инцидент и в Самоков, при който пак ние бяхме инициаторите. Тогава на един от феновете при една емоционална загуба не му издържаха нервите и навлезе в частта с фенове от Самоков. Пак казвам, не сме светци, не сме безгрешни и ние правиме, допускаме грешки и ние сме си виновни били някога. За феновете на Левски, само с две думи искам да дам пример за двата матча, които бяха в Ботевград в плейофите. Миналата година, май месец. Тогава дойдоха хората от София, където и да са фенове на Левски бяха, напълниха си сектора, подкрепяха си отбора. Могат и представители тук от домакините да кажат на залата, нямаше нито една счупена седалка, нямаше нито една счупена туалетна, нямаше ритната врата, нямаше отвънка блъснато кошче, съборено, нямаше нищо. Ето един пример как могат и те да се държат наистина нормално. Тези два мача дойдоха, изтеглиха си се после, нямаше никакви инциденти. Има как да се случи това нещо. Конкретно за този матч, значи от, може би от година и половина насам, ние имаме разговори с СДВР София, които се свързаха с нас, за което сме им изключително благодарни. И всеки път, когато имаме гостуване в София, 3-4 дни преди самото гостуване, ние поддържаме контакт, казваме им колко, дали ще е автобус, дали ще са бусове, как ще пътуваме. Хората ни посрещат извън София и ни правят ескорт, организиран до самата зала Универсиада, където също са предприети мерки за охрана. Откакто се прави това нещо, няма нито един инцидент. Нито един инцидент на пътя или пред залата с влизане. Значи, когато има желание за адекватна охрана, може да се направи. Когато има комуникация между хората, които се грижат за охраната, и феновете, може да се направи. Но това, което се случи на последния матч, е просто смешно. Ако някой мисли, че си измислям, може да погледне, имате записи, могат да се извадят снимки, може да се види. Как? Още първата част на матча имаше хора, 3-4 човека от агитката на Левски, които дойдоха, прескочиха де-факто две заграждения. Когато има такъв матч и се знае какви са агитките, те са разделени винаги. Има хора, които охраняват домакинската в техния сектор, има хора, които охраняват гостуващата агитка. За да стигне човек от едната до другата, трябва да мине през едните и през другите. Това се случи. Хората с жълтите жилетки, охранителите не ги спряха по никакъв начин. Първата част още 4-5 човека се настаниха в отсека с фенове от Ботевград. Застанаха над главите и почнаха едни псовни, едни обиди, едни закани. Хора, които дори за секунда не погледнаха матча как се развива. Погледът беше обърнат само към феновете от Ботевград. Имаше закани, имаше всичко. Както и да е, до тук нищо сериозно. И в третата част, знаете какво се случи, започнаха да се замерят едни бутилки, започнаха да се хвърлят едни болтове, при което естествено имаше отговор от страна и от феновете от Ботевград, почнаха се едни подвиквания от двете страни, феновете на Левски се засилиха да търсят някаква саморазправа. Да, тогава бяха спряни от тези стюарди с жълтите жилетки, бяха спряни. Но в този момент, това, което се случи, е абсолютен прецедент и тотална, уникална глупост. Знаете, стотици хиляди инциденти са се случвали по много различни спортове, когато е ставало бой между агитки. В последните 30 години погледнете всеки един инцидент, извадете и вижте какво става след като две агитки се сбият. Когато те се разтърват, какво е първото нещо, което трябва да се направи? Едната агитка в един край, другия в другия край. Това е нещото, което е абсолютно задължително, първото нещо, което трябва да се направи. В София, след като стана инцидента, 7-8 човека от феновете на Левски останаха до края на матча в отсека с феновете на Ботевград. Те не бяха ескортирани обратно, през цялото време стояха, през цялото време гледаха към феновете на Ботевград. Тебе ще те пребия, тебе ще те убия, айде да се бием, айде да се убием. Защо тези фенове не бяха върнати в частта с тяхната си агитка? Погледнете записа, има снимки, има кадри. Винаги
можете да го проверите това нещо. Да не говорим за уникалната глупост, да хвърлят болт, един човек даже изкърти седалка. Масивните седалки в зала Универсиада, които са с 4 болта забити, където и с кола не можеш да ги откъртиш. Изкърти той седалката и замахна да хвърля. Ами тази седалка не може да убие 3 човека наведнъж. Това ли трябва да се случи, за да се вземат мерки? Това ли трябва да стане? Абсолютно безобразие. През цялото време тези фенове през целия матч стояха зад гърба на феновете от Ботевград. Това, ако го има някъде другаде, да не говорим за предметите, които прелетяха на Брендан Браун до жена му с бебето, което е 5 месечно. И ние след това какво да направим? Жените на играчите изкарват ги хора от Ботевград, изкарваме ги с колите за тяхната безопасност. Все едно сме в филм на Тарантино и те са защита, в програмата за защита на свидетели, трябва да ги спасим от мафията. До това нещо стана. Докарахме до в зала Универсиада да става като сценарий в криминален филм. Може да се направи нещо, но трябва да има и желание. А за да има желание отбора домакин, той трябва да се плаши. Сега ще дам една аналогия. Лятото, примерно, обичам да ходя с колелото до Правец. И не обличам светлоотразителна жилетка. Но ако знам, че ще ме спре полицай и ще ме глоби 1000 лева, аз ще облеча светлоотразителната жилетка. Не защото имам съвест, а защото ме е страх от последствията. Така трябва да се направят правилата, че отбора домакин да знае, че ако не се справят с охраната на матча, последствията ще са толкова сериозни, че той да няма начин да го допусне това нещо. И всеки отбор домакин да знае, че първата му мисъл да е охраната в залата да е на ниво. В този матч охраната на залата по 10-балната система оценката е минус 12. Минус 12 е за това нещо. Това от мен. Благодаря ви на всички. Колеги, ако имате въпроси, може да ги задавате. Само ще ви помоля да се представите от коя медия. Аз предполагам, че комисията ще се позове на съответните правилници и наредби, ще определи някаква сума, но явно, че по същия начин се събра и беше определена някаква сума май месец и ефектът е нулев. Тоест явно тези мерки или не се изпълняват реално, защото има и такива слухови приказки, аз не мога да ги коментирам така ли е, не или така, плащат ли се тези глоби или не се ли плащат, но дори да се плащат, явно, че те нямат възпиращ ефект. Една санкция трябва да е такава, както каза и Видин Велчев, че тя трябва да те стимулира, да те провокира и изобщо да не нарушаваш правилата. Първи път като ги нарушиш и като се опариш, втори път и да не си помислиш. Явно, че санкциите наложени на предходните инциденти нямат никакво въздействие положително върху тези ситуации. Съответно, ако се приложат същите мерки, да не очакваме на различен резултат. Аз затова го казах, трябва и други организации, институции да се намешат. Отговорността не е само на Българска федерация баскетбол. Явно, че или наредбите на Българска федерация баскетбол, респективно NBL, не са достатъчно рестриктивни и не са достатъчно стимулиращи спазването им. Трябва да се намешат и други органи и институции. Аз пак казвам, Министерство на вътрешните работи изобщо не трябва да допуска провеждане на такива мероприятия, в които има масово струпване на хора, ако не е убедено, че може да се гарантира сигурността им. Съответно да не разрешава провеждане на спортно мероприятие. Ако трябва, пак казах, Министерство на младежта и спорта, то има по-големи проблеми с футболното първенство, разбира се. Но все пак знаете, че баскетбола, макар и интелигентна игра, виждате, че се случват такива инциденти на баскетболни мачове, там агитките са много по-близко една до друга, докато на стадиона може на десетки, стотици метри да са разделени физически. В една баскетболна зала с една трибуна, това е много трудно. И всъщност не е трудно. Лесно е, ако има направена организация. Примери бяха дадени. Аз не знам каква е била организацията на охраната на мача Левски и Ари Солун, но господин Михайлов каза, имало е гостуваща гидка, не съм гледал мача и не е имало никакви инциденти. И явно, че санкциите, които Европа налагали Европейската федерация по баскетбол, са много по-сериозни и много по-респектиращи и стимулират съответно клуба
да осигури адекватна охрана. Явно тези на Българска федерация баскетбол и NBA не са такива и те не стимулират и не респектират. Така че аз се надявам да се промени, ако трябва и наредбата, но не случайно, пак казвам, убеден съм, че самите хора от Левски Лукойл трябва най-накрая да осъзнаят, че по този начин не печелят симпатии, не знам какво печелят, печелят само негативно отношение и емоции от цялата баскетболна общественост, едва ли това целят. Те самите, дори ако се абстрахирам от всички санкции, които биха могли да им се наложат, те самите би трябвало да осъзнаят и да решат този въпрос. Нямаме проблем генерално в българския баскетбол с публиката на другите мачове. Вие сте журналисти, присъствате, отразявате всички срещи. Знаете, че дори феновете на Ботевград, на Балкан Ботевград, гледат мачове заедно с в един сектор, на едни родове, заедно с други агитки, на Плевен, на Ямбол, на Стара Загора. Няма никакви проблеми. Това са приятелски агитки. Ние нямаме вражески агитки. Разбирате, няма клуба и града, няма хора, с които да врагува, включително и с Левски. И там има много привърженици, аз видях, които просто си подкрепиха отбора. Нормално. Но има едни криминални типове, аз така ще ги нареча, защото те очевидно, дори само в конкретния случай, нарушават всякакви правила, които просто създават друго впечатление, друго настроение, друга атмосфера и създават реална опасност за нормалното протичане на една такава баскетболна среща и вместо от празник се получава в някаква драма. Тези хора трябва да бъдат отстранени. Не трябва да бъдат допускани. Не просто да бъдат отстранявани, не трябва да бъдат допускани. И го казах, че в Ботевград ще вземем мерки такива хора да не бъдат допускани. Надявам се, че и другите клубове ще вземат същите мерки такива хора да не бъдат допускани. Независимо дали са платени или не. Това си е стратегия на дадения клуб. Ако няма възможност по друг начин да привлече привърженици, нека да си ги плаща, но да си ги охранява. Или след матча? След. След матча, какво да комуникирам с тях? Ние, каквито и разговори да водим, тези разговори ги проведохме още май месец. Там имаше един оправдание, обещание, че това няма да се повтори, а то се повтаря отново. Нямам смисъл точно Стойков какво да си каже на тази тема. Той седеше в ложата и нищо не предприе. Имаше един инцидент подобен миналата година, когато трима-четирима от нашата публика изтичаха долу, аз бях там долу и ги възпирах нашата фенове. Имало е такъв инцидент и при нас. Случват се такива неща, но не по този начин. Не може да си седиш, да гледаш, да дигаш рамене и да ги оставим хората да се бият там и да си правят каквото си искат залата. Залата не е бойно поле. На терена се води баскетболен матч, публиките са отишли там да се подкрепят отборите. Не виждам какво мога да си кажа за господина. И аз мога да кажа. Аз не преди матч, все пак не ми е това функцията и ролята да комуникирам с ръководството на другите клуба. Не че имам нещо против. Специално, когато се разиграва ситуацията с нахлуващите фенове на Левски, след като видях, че никой не ги възпира и след това никой не ги оттегля, и след като видях, че публиката от горните родове на Балкан, включително жени и деца, плачещи, тичаха да излизат от залата, първо се обърнах към стюардите, които пак казах, обясниха ми, че това им е задачата да седат и да охраняват и не могат да се намесват по друг начин. И отидох към VIP ложата и така, да, доста висок глас, за да бъде чут, се обърнах към господин Тодор Стойков, с който много добре се познаваме, който най-спокойно си седеше, кръстосал си краката в ложата и не направи никакви действия, с които да се опита да предотврати това действие или да възпре привържениците на негови отбор. Пита го, виж какво става, вземи някакви действия, някакви мерки. Само получих едно повдигане на рамене и разширяване на ръцете в знак аз няма какво да направя. Което ме навежда мисълта, че това е някакво съгласувано действие. Мишо Михайлов ви каза, имаше такава ситуация миналата година на купата. Няколко
привърженици на Балкан, действително в разочарованието си от пропуснатата възможност да се играем в финал, загубихме с 8 точки, трябваше на 11 разлика, както и да е подробности, отидоха едва ли не на саморазправа, но тя се ограничи само в вербална размяна на реплики с треньора на Левски и може би с някои от играчите. Недопустимо наш пропуск, за което взехме съответните мерки и засилихме охраната около агитката на Балкан в арена Ботевград. Но Мишо Михайлов беше там, видял съм го лично и не само той, и хора от залата, които ги възпираха. Те в интерес на истината нямаха със сигурност желанието и намерението физически да се саморазправят, но пак казвам, в емоцион... не ги оправдавам, даже не искам да се връщам толкова, но искам да кажа, че имаше реакция на клуба, който е допуснал този пропуск в организацията. Очевидна реакция. Той долу ги спира. А Тодор Стойков си седи безучастно в ложата. Все едно, че нищо не се случва. Това не го притеснява. Аз не казвам, че Валентин Златев сигурно трябва да стане и да отиде да ги възпира, но в същото време те видяха плачещите и тичащи деца, които излезаха от залата. В залата имаше от Ботевград най-малко 50 деца. Най-малко. Аз лично 6 деца съм закарал. 3 от моите деца плюс приятелчета техни. Всичките избягаха. По стълбите, когато се качвах към ситуацията, слизаха майки с деца, мъже, плачещи жените. Не искам излишен драматизъм да внася. Но не всички могат да седат в ложата, не всички деца могат да седат в ложата и да бъдат охранявани от частна охрана, защото имаше и такива. И не е нужно, разбира се. Децата са отишли да гледат, да се запалят по играта, да спортуват. Аз лично съм се запалил по тази игра, след като баща ми ме е довел, когато съм бил на възрастта на моите деца, в залата. Гледал съм онзи голям отбор, запалил съм се по тази игра, тренирал съм и продължавам да давам каквото мога от позицията, която вземам, сега и преди и така нататък. Мишо Михайлов по същия начин. Сигурно видим Велчев. И да не ги изреждам всичките. Предполагам, че едно няма да е пресилено 90% от публиката на Балкан Ботевград, по-зрялата, присъства в залите от деца. И ако ние откажеме нашите деца и им създадеме някакво такова неприятно усещане, че залата е несигурно място и не е приятно за гледане и за посещаване събитие, ние ще скъсаме тази верига, която в Ботевград действително се предава от поколение на поколение. Това е голямата драма. В никакъв случай не е драмата, че Балкан е загубил спечелен матч. По-добрият отбор в този матч, по-искащия победата е победил. Взел е своето. Аз това изобщо не искам да го коментирам. Тук има треньор, който може да анализира нещата. Изобщо не е това целта ни. Ние не се оплакваме от резултата от матча. Наши проблеми, аз така искам да гледам. Може да имало и други фактори, които да са повлияли. Но основната вина искам да търсим за спортно-техническото представяне на отбора в самия отбор. Проблема е това, което се случва на трибуните и агресията спрямо ботевградската публика от страна на една част от привържениците на Левски. И най-лошото, пак казвам, травмите върху детската психика, която се нанасят. Те са, не са непоправими, но са трудно поправими. Ние искаме залата да е пълна, не само в Ботевград, а виждате, че има една култура в ботевградската публика, тя подкрепи отбора и навън. Казали го и треньори. И в Кипър имаше ботевградчани, и в Белгия имаше ботевградчани, и в Холандия имаше ботевградчани. Сигурно и в Унгария другата седмица ще има ботевградчани. Ние не следваме, т.е. ботевградчани не следват отбора само в България, а харчат собствени средства, което е много важно. На 100% собствени средства за посещаването на мачовете, за хореография, за всичко. Включително си плащат и билетите, и абонаментните карти. Което мисля, че е правилният път. И това се възприема и така трябва да бъде. Ние се радваме, казвам го, аз лично го отчитам като положително и най-важното нещо, което се случва, че повишава се интереса и присъствието в залата. А това знаете, че се случва много трудно. И не говорим само на финалните мачове. Много лесно е да дойдеш на финала, когато отбора отиде на финала, а преди това през сезона са 200 човека. Ботевград има минимум 1200 човека на всеки мач, включително и с отбори, за които се знае, че ще победим с 30 точки разлика. Включително и на такива отбори, което е положителна тенденция. Забелязвам го от тази година и от миналата година. Естествено, интересът към отбора се е повишил. Разбираемо. Не искаме да запазим и да надградим този интерес. Но с подобни инциденти и проблеми, разбира се, че има едно отдръпване на една част от публиката, особено от най-малките. Добре, други въпроси имате ли? Аз само да, Поздравление за всичко, което се направи
предполагам, не би обърнал внимание, а направихте ли видео с Лаки, с Валентин Златев, имате ли комуникация с ним, а не ще смирите да му задавате тези въпроси? Не, не съм направил опит да разговарям след мача с него. Задавам ги публично тези въпроси. Първо, аз не знам как да ви кажа. Той дали е пряко ангажиран с дейността, но позволявам си да го кажа, защото той присъстваше на тази среща, за разлика от инцидента през май месец, когато не присъстваше и в интервю по националната телевизия и в Мейка, вече не си спомням къде точно, каза да, ще вземем мерки, това да не се случва повече. И явно не са взети такива мерки. Нямам никакъв проблем да потърся комуникация и контакт, естествено, и като кмет на общината, и като човек, който пряко е ангажиран с осигуряване финансирането на баскетболния клуб. Тези неща да не се допускат, действително да не се допускат повече. Но аз съм неприятно изненадан, че въпреки декларираното лично от него намерение да прекъсне всякакви такива опити за саморазправа, ползването, ако щете, дори на такава част от футболната агитка на Левски, защото всички знаем, че това е част от футболната агитка на Левски, в което няма нищо лошо, пак казвам, но футбол е това, търси своята идентичност и припознаване, няма да коментираме тази тема, намерили се в тяхната стратегия, явно това е начина, по който ще се завърти колелото, нека така да го кажем, но по този начин очевидно те отблъскват и публиката, която би ги подкрепила. И това го казвам, защото има възможност да разговарям с мои познати, които действително са привърженици на Левски, софиянци, които казваха, действително нас ни е срам от това нещо. Ние не можем да се припознаваме, ние не можем да застанем при тия хора и да се идентифицираме заедно с тях. Така че, ако се наложи, ще потърся, ако не се вземат някакви мерки, много ще ми интересно днес какви решения ще вземе дисциплинарната комисия. Също не ми е интересно, аз знам. Резултата, ефекта от тях, защото ние други ден ще играем, утре всъщност ще играем с Левски. Другата седмица, на 16-ти всъщност, ще играем за купата отново с Левски. Феврари месец, 5-ти, ако не се лъжа, ще играем отново с Левски за FIBA Европа, в Универсиада. По-нататък, почти сигурно е, че някакъв етап от плейофите отново ще се срещнеме с Левски. Дори на третия етап от първенството ще играем най-вероятно отново в Универсиада с Левски. Много ще ми е интересно, но тогава действително аз лично ще искам да се информирам предварително какви мерки за охрана ще бъдат взети. Зала Универсиада е голяма, повече от половината места бяха празни на това дерби. Аз се надявах, че това е заради взети мерки за сигурност. Оказа се, че такива мерки почти не са взети. Добре, че съответната там районно управление или столична дирекция на МВР, не знам точно кое е поделение на МВР, няма значение, беше предвидил, първо беше осигурил действително ескорт на публиката от Ботевград пред залата, на липса на възможност за инциденти и за съприкосновение или за сблъсък между двете агитки, чакаха в коридорите, но аз мисля, че не би трябвало да се намесват чак когато се случи нещо неприятно, не дай си Боже, с много лош изход. И тогава да влиза да се наместят. Категоричен съм, че нарушители на обществения ред в спортните зали трябва да бъдат отстранявани, а не просто разделяни, идентифицирани, отстранявани и с забрана за достъп до спортни мероприятия. Не само на баскетболен матч, а по принцип на спортни мероприятия. Това е възможно. Аз съм убеден, че в Универсиада има камери. И те могат да идентифицират всеки един, който си е позволил да напусне определената му зона, който е хвърлил бутилка, независимо с това течност, който е изкъртил седалка, който е хвърлил болт и така нататък и така нататък. Може да бъде при желание от страна на домакините, може да бъде идентифициран и съответно да не бъде допускан повече до това спортно съоръжение. Или поне за някакъв определен период. И според мен пък Министерството на вътрешните работи трябва да изисква, когато се провеждат спортни мероприятия, особено с такъв потенциален риск, задължително домакина, който организира, да осигури видеозаснемане на трибуните, така че да може в Ботевград, в арена Ботевград, това е осигурено. Убеден съм, че и в арена не съм сигурен, естествено на 100%, но че в Универсиада има камери. Спомням си, когато отбора спонсора беше в Правец и беше Лукойл Академик, имаше едни камери, вие сте ги видяли всичките, един оператор, който снимаше само публиката. Това е една трибуна, не е толкова трудно, имаше камера, която снимаше само публиката.
което е много хубаво. Ако има някакви инциденти, веднага могат да се идентифицират хората и да бъдат отстранени, дори на момента, или пък в последствие да бъдат предприети мерки спрямо от тях. Това според мен е едно от задълженията, които трябва да влезат за напред. Както се заснема събитията на терена, така клуба домакин, който организира дадената среща или домакинства дадената среща, да осигури видеозаснемане на трибуните. Добре, кажете ви. За вас имаше ли място в ложата, извинявайте? В ложата, тя беше празна, имаше 10 човека в ложата. Имаше място, разбира се, аз нямам навика да седа в ложите в другите зали. По принцип са ми и канали, не конкретно в универсиада, чувствам се по-комфортно там, където са хората от Ботевград. В конкретния случай там бяха и моите деца, и техните приятели. Не е било никакъв проблем за мен да седна и в ложата. Но пак казвам, по-комфортно се чувствам, по-добре усещам атмосферата. Аз все пак съм човек, който съм отишъл не в качеството си на кмет, а на привърженик на клуба. Мога по-така свободно да изразя и емоциите си, положителни си. Ние всичките сме отишли да изпитваме емоции, положителни по възможност. Аз лично се чувствам и съм оказал и съм отказал много колеги, които са ме канили, елате в ложата и така нататък. По другите мачове, и преди когато съм бил председател на баскетболни клуб и сега в качеството има на кмет, просто отказвам не, от друго чувствам се лично по-комфортно да гледам как гледам по-спокойно матча. Аз лично ли? Не. Лично аз към мене обиди не е имало, но пак казвам, аз съм един от всичките, които са отишли на матч, отишъл съм като привърженик на клуба, така че каквото търпат останалите, това търпа и аз. Включително бутилките, които летяха, можеха да оцелят мене, оцелиха едно от децата им, за щастие съвсем леко, за нещастие оцелиха репортера, т.е. оператора на БНТ. Така че моите деца са едни от тези, които плачещи напуснаха залата. Добре, кажеш. Само момент, после ще... Ви изчакате малко, помоли ви да не се намежат. За ФИБА конкретно ще отговоря, сезирахме ги, получихме отговор, че санкциите, които е наложила федерацията, ние сезирахме ФИБА за расизма, не за изстъпленията, макар че то беше примесено, там ситуацията беше. ФИБА уважи санкциите, които е наложила нашата федерация. 12 000 лева за цялата ситуация там с хвърлените предмети и така нататък, плюс 8 000 лева за расизъм, мисля, че 20 000 лева беше цялата глоба. А относно и ФИБА ни препоръча при такива ситуации да разчитаме на реакция на местните федерации, а пък само в турнирите, в които са под егидата на ФИБА, има такива ситуации да сезираме определените комисии на ФИБА, така че това беше ситуацията с писмото ни до ФИБА. Да кажа честно, аз ако трябва да реша в момента, на следващия матч с Лукол бих излезал с кадетски отбор, не с юношеския даже. Ако трябва аз да го реша. Само че ние сме клуб, който има някакъв имидж, който има привърженици, спонсори и така нататък. Не знам дали това мое желание би удовлетворило всички тях. Но ако зависи само от мен и само аз трябва да взема решението, бих излезал с кадетски отбор, не с юношеския. Защото не виждам смисъл. Целият град ще ви подкрепи. Други въпроси има. Кажи. Радина. Този рафтър беше за Киеви. Минали ли сте за това да изтеглите отбора? В този момент. Съжалявам, може по-мене. Може да го кажа. Да. Минали ли през сума за кажете? Да. Прекратяваме внимание. Искам да будем. Я лично съм стварно изключен от
publike i tako dalje. I iskreno da budem, ja sam tek kad je utakmica zaustavljena, ja sam video, pogledao šta se dešava, prosto sam. Ali, pa razmišljao sam o tome. I ne samo zbog dešavanja na tribinama. Ne samo zbog toga.